Добър вечер на всички. Казвам се Вани Вълков. Инженер съм с две специалности: транспортно строителство и конструкции. Като член на Камарата на инженерите в България, секция Плевен, искам да ви покажа два проблема, които са на улица Данаил Попов номер 1. Това е оживен булевард до автогарата в град Плевен. Ето го този тук. Другия е на 7-8 метра. Асфалта видимо се е нацепил. Участъка е следния, който е с размери на око погледнати около 1,50 м на близо 2 метра. Този участък се прави вече трети път в рамките на 6 години, защото живея наблизо. Искам да задам въпрос на настоящия кмет на град Плевен, доктор Христов. Господин Христов, има ли длъжностно лице в град Плевен, което отговаря по качеството върху положените пътни настилки? Благодаря ви. Довиждане и лека вечер.